Гостува ми всенароден любимец, който владее сърцата на публиката вече 40 години. Ето кой ми е на гости. Жена на токчета, в краката и е света, така тържествено, женствено стъпва по мъжките разбити сърца. Ще те целуна днес с цялата любов, без да се страхува. Умна и красива, да имаш за любима, това е комплимент за теб. Умна и красива, единствено отива на най-достойните мъже. Майко, майко, дай ми сила, своето място да намеря. Затова си ме родила, през подлец да не треперя. За едната чест ми стига, тежък кръст да нося, мамо. Възкресение пристига, след разпети петък само. Добре дошъл на Велика събота, казвам на големият Веселин Маринов. Добре дошъл наистина. Много ми е драга тази среща. Добро утро, Диана. Добро утро на всички зрители на твоето прекрасно предаване. На първо място искам да благодаря за това, че се сетихте точно на Велика събота да бъда ваш гост. В предварителния разговор тази сутрин ти наистина ми се извини, че ме каниш и ме разделяш от семейство, от приятели. Но те няма да избягат, а и съботата има още много часове, за да бъда с тях. Факта, че сте се сетили именно днес, в тези часове, когато деня започва да бъда с твоето предаване, респективно с много хора, които обичат музиката, която правя. Точно така. Ти го посвещаваш на тях. За мен е една огромна чест. Какво е възкресението за Веселин Маринов? Това е един много светъл празник. След най-тъжния ден идва най-светлия, когато Господ се възкресява на земята и оттам ние се уповаваме на Него вече толкова години за всеки един от нас. И се уповаваме на Него, когато ни е най-трудно, когато ни е най-нужно. Аз не бих казал, че съм от онези, които намирам в Господ моите проблеми или радости, но се обръщам към Него, когато имам нещо много важно. Да. Когато ми предстои стъпка, която ще промени живота ми, винаги му споделям. Кажи ми, какво си спомняш от Великдените като дете? Има ли нещо, което си пренесъл и сега в своето семейство? Традиция, която спазваш от мен? Ако изпадна малко буквално за моите спомени като дете, това са козунаците. Така. Миризмата им. Кой ги месеше? Майка. Така. Имахме една стара, много висока тенджера, зелена. Тук там е очукана, но винаги тази тенджера в очите ми. И майка правеше козунаците в сряда през нощта, ги замесваше, за да втаснат. Да. И тази огромна тенджера се слагаше в хола, където е най-хладно. И цяла нощ тестото се надигаше. От половин тенджера ставаше с капак над нея. И което е... Аз като младо момче прибирам се така, ученик, студент, прибирам се с приятели някъде по центъра. Да. И си отивам към стаята и тази миризма на тесто, умешено с... тестото за козунаци всички знаем какво представлява. Ох, да, е страхотно. Сега съжалявам, че са времена, в които
не се меси сякаш по този начин. Mm-hmm. Прави се по-набързо, с определени машини, които ти правят тестото. Тогава всичко беше на ръка. И толкова ми беше... отида с два пръста, така се взема от това тесто и хапна от него. Сурово? Да, сурово. И след това малко така го забутам, да не познаят. Че всички от тези, които ме познават, знаят, че аз и до ден днешен всичко, което е тестено, го обичам да е малко по-тлисаво, да е малко по-сурово. Да е мекичко, по-пукаво. Малко по-меко, малко по-нездравословно. Но това е, когато... всичко идва от този миг, от тези нощи на козунаците на майка, които са неповторими. Кажи ми сега, къщата ти е пълна с твоите внуци, с твоето семейство, твоята прекрасна Веселина. На какво уха е сега дома ти? Ами, моята жена много обича този празник. Да. Извела е като на пиедестал чакането, кога ще дойде четвъртъка, за да започне яйцата и козунаците. Така. Значи, тя прави 100 яйца. Да, имам ги документирани. Документирани. И това е всяка година. Да, да, да. И ги раздаваме на децата. Така на... се прави, да. Да, на приятели. Отделно, в деня направи 2 козунака. И днеска прави още 4. И пак така, единия само за нас, другите са... Ама уникални козунаци, аз не знам. И пак така, моя 5-6 минути по-рано го вади от печката. Така. Значи, Веселина е умна, красива и е и домакиня. Случил си на прекрасно момиче. Еми, страхотна домакиня, което от всичко останало се вижда. Да, вижда се, така да, е. Не съм човек, който да коментира и да се хвали. Аз живея един много хубав личен живот. И Веселина го допълва с нейното отношение и близост до мен. Спомням си предния път, когато ми гостува, че искаш да я заведеш в Венеция. Мина доста време от тогава. Успя ли? Реално, ние живеем заедно малко от преди пандемията. Да. И докато си избистря тия мое желание, дойдоха болестите. Извинявай. Та още предстои това хубаво предстои, романтично пътуване. Да, ще я заведа. Мисля, че на есен сме се уточнили. Там тогава е най-подходящо. Сега става много топло лятото. Скоро пак бяхме с наши приятели, не мога да се сетя кои точно, но коментирахме и така си говорихме, че за мен най-хубавия град, който съм бил, е Санкт-Петербург и Венеция. Така. Това са двата града и че на всяка цена тя не е била във Венеция и че трябва да отидем на есен. Трябва да отидете заедно. Пожелавам го от сърце. Кажи как са Цветелина и Веско, твоите прекрасни внуци. Говорят ли вече? Казват ли дядо? Или не даваш да се казва така? Преди 2 години, когато пътувах за едно предаване, в което ти беше ме поканила, те се родиха рано сутринта. Точно така, аз си го спомням много добре, да, това предаване. На 14 юни, преди 2 години. Точно така. И се радвам, че ми задаваш този въпрос, защото и до ден днешен, когато те видя в предаването ти... Сещаш за този ден. И съм така се вторачил в това, което разказваш от моя хол. Винаги малко поне ми минава ума за онова обаждане в 6:30 на моя зет на автобана до Дупница, пътувайки към теб, и когато първо си бях, нали, много притеснил за това обаждане, защото 6:30 месец преди времето за раждане, може така, процента за нещо хубаво е много малък, но неговите думи бяха: честито, дядо Веско, Цвети и Веско се родиха. И тогава се започна един рев. Сега как се кажи, говорят ли, да. Вече... Сигурно са много сладки. Ами почват да влизат именно в тези най-хубави години за едно дете. Малко преди 2 години, да. Първите думи, първите реакции, първите им способности да ги виждаш, кой на къде го клони, в коя област. Как Веско го само гони прахосмукачката. И така. Коя песен пеят най-много от твоите? Ами,
Мога да предположа, но нека ти да кажеш. Не е ли тя? Значи всички деца харесват Лятна жълта рокля. Точно така. Но на децата много харесва Един миг от рая. Има една песен. Страшно си красива, сърцето ми се свива, като те погледна само. Прекрасно. Много, много съм щастлива и много ти се радвам. Сега ти миналата година навърши 60. Да. На 8 август. Ти не криеш годините си, затова си позволявам да го кажа. Как се чувстваш? Ами, най-важното е, че тук от един месец и нещо се усеща полъха на стария ни живот, на ангажиментите, на онези други проблеми. Спомням си, преди да дойдат болестите и неприятностите, се оплаквах за какво ли не, от ежедневието, от проблемите, които са належащи. И сега, когато това чудо ни завъртя, всеки път си казвам, как искам те да се върнат отново, да няма. И за пореден път осъзнавам, че човек, когато загуби нещо, наистина тогава разбира какво е имал. И в личния живот е така, и в обществения, и навсякъде. Много често осъзнаваме, когато вече не можем да го върнем. Така и когато беше пандемията, когато бяхме особено в началото затворени, невъзможно да ходим където иде, именно тогава оценяваш всичко това, което ти се случва и колко е било хубаво спрямо. Онова и си го искаш, стария живот. Моя юбилей се навърши на 3 декември миналата година. Нямаше как да пътуваме тогава. И се радвам, ние започнахме планиране, запазване на дати, синхронизиране, събиране на екип. Всичко, когато още през февруари нямаше и наченки с надеждата, че всичко ще свърши през пролета. И наистина, така стана, че ние запазихме датите. Ако беше останало на 50% тези първи концерти от пролета, нямаше как да ги се направим. Да. И най-важното е, че напукна цялото, всички трудности на компромисите, които правих с себе си, с работата, с финансовите проблеми, които почнаха да натискат. Аз предприех онази стъпка, която е била в мечтите ми като студент в консерваторията, когато съм ходил на концертите на големите български певци и групи. Да пътувам със своя група, да бъда заедно с мои колеги. Като сега ще можеш да зарадваш цяла България. А не само в Арена Армеец или Зала 1. Да. И сега ние вече започнахме. Вече успяхме да направим първите 4 концерта с невероятна еуфория в Трявна, Севлиево, Горна Оряховица и Велико Търново. Беше страшна работа. Сега вече виждаш как и хората от залата пеят, защото това е традиция на твоите концерти. Преди това бяха с маски и не можеше ни да видиш само очите. Но сега вече могат да пеят. Не можех и да го осъзная, тъй като тогава не съм правил опити да правя концерти. Да. Но това, което се случва сега, е най-хубавото нещо, което се е случвало някога. Моята племеница, която си живее в полски Тръмбеш и беше на концерта във Велико Търново, бяха поканил. Като свърши, ми се обади по телефона и вика: тате, чичо, не съм виждал такова чудо, толкова много да пее в някой в една зала. Те те надвикваха, вика, въпреки че ти беше с апаратурата. Ми хората вече искат да полетят, има искат това да се забавляват, значи, искат да общуват. Желанието на този тип и тази категория хора, които обичат моите песни, има и допълнение това желание, тази насъбраност и в очакване да дойде този миг, когато отново ще започнат. Отново хората да отидат на театър, да отидат на концерт, особено на концерт, защото концертите почти ги нямаше. Театрите бяха все пак, имаха една субсидия, която им помагаше да оцелеят в тези моменти, дори с по-малка съвместимост в салоните. Така че началото е поставено. Имаме една така задача, 50-53 концерта да направим до края на годината. Още сега, след Велики понеделник, сме в Силистра, 2 концерта в Русе. Следващите ни чакат през май. Имате Силистра 26, 27 април Руса, 28 Руса отново, 10 май Пирдоп, Сопот. Хората може да видят твоят плакат 40 години на сцена и да влязат в социалните мрежи и да видят всяко ново граче, което попълва това голямо турне. А ти правиш тези турнета от 95-та година. От 95-та. Какво е новото в това турне? Новото е огромно ново. Кажи. Значи, на първо място, от 95-та година, като се сложи първата, втората, като ги се махна, защото тогава съвсем сам бях на сцената,
От 97 година, 98 с албума Трифон Зарезан, аз пътувам само и единствено с балет. Били са по два различни. Единия с народни танци, другия с модерни. Докато превключихме с повече от 20 години с момичета, които допълваха моите песни със своето присъствие, но никога не съм бил с оркестър, както в тези градове, които очаквахме сега. Най-важното е, че този оркестър дойде и то не с какви да е музиканти. Да. На първо място искам да се похваля, че пианист и аранжор на всички песни, както вокален, така и музикален, е Красимир Гюлмезов, с който сме приятели от вече не мога много да... години. На самото начало, да. Ние сме на едни същи години, за него и за мен. Все сме си близки. Китарист е Светослав Лобушки, не по-малко голям български композитор. Точно. Също така на едни години. Също по един и същи начин разбираме музиката. Обичаме мелодичната песен, хармоничната, която се радва на голяма любов в цялата страна. За мен барабаниста ни е номер едно, който може да ангажирам. Освен, че е много добър, той е и много свясен човек. Теодор Янков, който е с нас и съм си го зарекал още от много години. И съм му казал, че когато дойде бандата, с него тръгваме. Както и един невероятен музикант и човек, Радослав Терзийски, който дълги години е работил в чужбините, върнал се и аз успях да го прикоткам на бас-китарата отново да бъде при нас. Ти обичаш да обгрижваш хората, с които работиш, аз го знам, и затова имаш верни приятелства в твоята работа, в твоя бизнес, и затова имаш и толкова дългогодишни приятелства, защото наистина си коректен и обичлив човек. На финала на нашия разговор, какво би пожелал на нашите зрители и за какво ще се помолиш до вечера в църквата? Ами, то е много тривиално. Преди малко слушах професор Владов в очакване на моето интервю и лично, примерно, си помислих дали ще мога да го кажа, да ви пожелая да бъдете изобщо медиите малко по-позитивни в предаванията си. Да бъдете такива, каквито сте на Велик ден, на Коледа, когато са красивите човешки християнски празници. Да каните такива хора, не говоря за себе си, а този светец, професор Владов, който знам, аз се вълнувам и знам за неговите постижения. Ние имаме толкова големи лекари, които заслужават една добра дума. Пожелавам малко повече да бъдат позитивните, да няма мрак в новините, а на себе си пожелавам всички тия хора да сме здрави. Много е тривиално, обаче това е най-важното в момента. Моето семейство, внуците, жена ми, близките ни около нас, всички да бъдем здрави, защото вижте какви години дойдоха. Болест след болест, неприятна, загубихме. Всеки един от нас загуби приятели и роднини. Тази война, която все някога трябва да свърши. Тя влияе на всичко, на нашия живот, на тези чудовищни, некомфортни ситуации, които социалният живот в момента ни предлага, са под влияние също на нея. Затова, ако сме здрави, всичко това ще можем да го посрещнем, да преживеем и да дойдат следващите по-хубави дни. Пожелавам единствено здраве и всички да успеят да бъдат на онази празнична трапеза, където най-много искат тази нощ. Много ти благодаря, Веско. Беше изключително удоволствие за мен. Пожелавам успех на голямото юбилейно турне 40 години на сцена. Да се радваш на много публика. Благодаря ти. Благодаря, здраве вкъщи на цялото семейство. Благодаря. И светли празници. Весели празници на теб.